Напоследък сме свикнали да чуваме само как няма пари, как никой не помага на спорта. Сега обаче ще ви покажем нещо различно. Посетихме тренировка на клуба по плувни спортове Витоша. Има интерес към нашия спорт, от федерацията ни помагат, спонсори също има, казва треньорът Георги Чобанов. Проблемът им е, че няма къде да тренират целогодишно, защото в България няма закрит басейн с кула. Докато това стане факт, в клуба остават с позитивна нагласа, работят с желание и си поставят нови цели. В момента в нашия клуб плувни спортове Витоша има около 70 деца, които се обучават. Начално обучение по плуване и скокове във вода. Това, което ни предстои сега през месец август е да си завършиме така подобаващо сезона, след редица състезания, които имахме и както се казва на есен с песен. Започваме от месец септември подготовката, вече имаме така доста голям набор от деца, родени 2006, които ще започнат от месец септември. Ще имаме 2 нови треньори в клуба. Надявам се, че всичко ще бъде наред и ще открием все още и повече талантливи деца. След това през октомври, ноември, декември ни предстоят редица състезания в чужбина, също така и лагери. Ще се опитаме да направим и един семинар за нашите треньори, като ще поканим треньор от чужбина, с който се надявам, че нивото на треньорите ще се повиши. Следващата година отново тук на комплекс Диана ще направим международния турнир по скокова вода. Вече става традиционен. Доста държави желаят да участват. Тази година държавите бяха 7, но от Русия и Украина общо бяха 8 клуба. Така че това са двете страни водещи сили в Европа в нашия спорт. И тези юноши, които бяха тук на състезанието, станаха много доволни. Аз ще се постарая следващата година да бъдат още по-доволни за 2015. Какво ти харесва най-много в този спорт? Не знам, забавлението, като скачаме във водата, като скачаме високо, като ходиме в чужбина и така. Добре, не те ли е страх? Много хора гледат и викат, колко е страшно, колко е високо, аз никога не мога да скоча оттам. Тебе страх ли те, като застанеш на ръба? Не. Преди ме беше страх, като скачах за първи път ме беше страх, но вече не ме е страх, защото съм скачал много пъти. Имаш ли си любим скачач? Иля Кваша. Занимавам се от около 6-7 години и започнах, тренера ме намери в плувен комплекс Диана, закритият басейн, когато бях на 9 годишна възраст и още не можех да плувам и когато ме видя, ме викна при него, каза ми направи това упражнение, това другото и така, звъна на майка ми, се записах. Добре, майка ти като чу, че искаш да почнеш да тренираш скокове във вода, не каза ли, това е много високо, много страшно, дай по-добре само да си плува в басейна? Не, тя ме подкрепяше през цялото време. Постоянно, когато се страхувах от някои скокове, ми казваше, успокой се, аз съм с теб, няма шанс да паднеш и такива неща и всеки път се получаваше всичко това, което ми казваше. Трудно ли е много? Много е трудно, трябва да имаш много качества и е трудно, да. Какви качества трябва да имаш? Трябва да си бърз, трябва да мога да отскачеш, трябва да си гъвкав и така, много качества. Аз разбрах, че ти не си в спортно училище всъщност, ти учиш в професионална гимназия. Как се справяш? Трудно ми е, тъй като отсъствам много време. Понякога се случва дори по 1 месец да отсъствам. И после ми е много трудно да наваксвам, обаче учителите много ми помагат. Мисля, ходя на допълнителни часове при тях и така наваксвам. Мислиш ли, че спорта може да ти помогне в това да постигнеш по-добро образование, да имаш шансове за по-добро образование? Аз освен, че тренирам за себе си, тренирам, защото с спорт мога да кандидатствам в чужбина, смисъл с спортна стипендия и така ще ми е много по-лесно да вляза в който и да е университет и така. Мисля, че това е един плюс. Следващата ми цел е да покрия до година норматива за европейско първенство и да отида там. Аз още веднъж искам да благодаря на TV+ за интереса да отразява нашият красив спорт, скокова вода. Както се казва, скоковата вода, фигурното пързаляне и още 1-2 спорта са от така наречените бутикови спортове, тъй като не всяко дете може да тренира този спорт и
не всяко дете има качеството за този спорт, така че тези, които тренират и които осъществяват своите състезателни програми, ходят на състезание, аз съм абсолютно убеден, че те са доста удовлетворени от свършената си работа.